Здравейте! Днес ще продължим изучаването на програмата MS Word, която да припомним, че е програма за работа с текст. С нея създаваме нов текстов документ или редактираме вече създаден такъв. В предните уроци учихме как се форматира текста, след което вмъкнахме таблица в Word, чрез която направихме нашата седмична програма. А този час ще вмъкнем изображение към таблицата и текста. Сега ще ви покажа задачата, която трябва да се научим как се изпълнява през този час. Какво трябва да направим? Трябва да наберем текста. Празници през месец март да е темата. Заглавието. Текста месец март е първият пролетен месец в календара. Той има 31 дни. През март отбелязвам един от най-хубавите български празници. След което ще трябва да създадем една таблица с 3 колони. В първата ще пишем дата, втората описание на празника и в третата ще вмъкнем изображение. Това е новото за този час. Надолу редовете са по избор на всеки ученик, който колкото празници се сети. Аз съм въвела 1 март, 3 март, 8 март, 22, 25 март. Така, предлагам да започваме да работим по задачата. Ще отворим един нов документ на Word и ще трябва да изпълним следните задачи. Най-отгоре трябва да напишем заглавие. Заглавието беше празници през месец март. Така, тъй като говорихме предния път, че заглавията по принцип трябва да бъдат по средата и използвахме ето този бутон за центриране на текста. Освен това е много малък, т.е. ни увеличавахме шрифта от тук и можем съответно да го отцветиме в някакъв друг цвят. Аз предлагам да го оставяме сега в който се е стандартния. След което задачата ни е да въведем текст, което не е нищо ново за вас. Текстът ще бъде следния. Месец март е първият пролетен месец в календара. Той има 31 дни. През март отбелязвам един от най-хубавите български празници. Така, проверяваме за грешки при набирането. Така, до тук няма. Сега, текста, който тук е набрания новия, е по подразбиране на горния бутон, който сме избрали, че е центриран по средата, но като текст хубаво е да бъде избран от този бутон Justify, ето където се изравняват от двете страни полетата.
Така, след което преминаваме към вкарването на таблица. Таблицата се вкарваше от Insert, Table. Беше първия вариант, припомням, според който тук с мишката директно избирахме броя на редовете и на колоните. Другия вариант беше от Draw Table, но ние казахме, че от тук ви е по-лесно, затова така ще го направим. Сега трябва да има в нашата таблица 3 колони. Надолу за сега ще сложим 7 реда надолу с 3 колони. Тук автоматично се отварят функциите за обработка на таблицата. В първата графа казахме, че ще напишем дата. Втората графа – описание на празника. И в третата графа изображение. Така, сега тук, тъй като е много широка тази колона, можем да я стесним. За сега другите да ги оставим така. За дата, в първата колона, аз бях въвела дата 1 март. Така, много съм стеснила. Ако ви се получи така, просто се издърпва колоната, докато влезе текста. Освен това, шрифта, казахме, може да се коригира. Сега тук е на 18, може да го направим на 16, да е цялата таблица. Тогава се маркира цялата и си задаваме нов шрифт 16. Същото можеше да направим горе с текста, да не е с еднаква големина с заглавието. Ще го направим на шрифт 16 и мисля, че изглежда доста по-добре. Описание на празника Баба Марта. Така. Тук може да запишем, че на този ден всички в България се закичваме с мартеница. За момента ще го оставя така. Изображение. Сега как да вкараме изображение в вече създадената таблица? Отново командата Insert. Insert Picture. Picture е картинка. Когато зададем тази опция, ни излиза нашия компютър, където аз предварително съм изтеглила файловете, които ще ми трябват за този документ. И съответно първи ще е естествено мартеница. Маркирам го. Задавам Insert и той влиза автоматично в мястото, където ни мигаше курсора. Същото ще направим и за втория празник, 3 март. Национален празник на Република България. Штракваме в третата колона изображение. Отново отиваме на команда Insert, Picture и аз съм свалила флаг. Картинка с българския трибагреник. И избирам и я слагам тук. Следващия празник, 8 март.
Международен ден на жената. По същия начин щракваме в реда в колона изображение, отиваме в Insert, Picture, избираме си съответната картинка, предварително свалена от интернет съм ги сваляла. Запазени са в програма Paint, това го знаете също, в формат PNG, PNG, нали? Така и Insert. Да изберем и картинката автоматично влиза долу и така нататък. Може да си направите останалите празници, като довършите таблицата. Това беше урока за вмъкване на изображение в Word, като за домашна работа ще си довършите таблицата с всичките празници, за които се сещате или празнувате. Може и лични празници през месец март. Довиждане от мен!